Ти не си се омъжила за твоята любов, така ли? Не съм. Мен баща ми ме накара да взема това момче. Не бих отклала един глас с него. То се пътеше още и простите един троица братя бе. И той намира, не бе улични, така да е само стоката си гледа. И той ми рече, не дей, имам годижари от всякъде, от Кодарево, че ми искаше от тук годижаря ми доварят. Всичките момчета, като да, че съм работна и това всичките ми искаха. Годижаря ми доварят, но той вика, дейте Боска, вика, с тия момчета. Един път ме наказа зад вратата, като дозе едно момче. Братите му ги отрепа на фронта и той самичех един наобасен беше от Македония, тук са пришели, тук си работиха. И такова. И той ме каза да стоя права. Ни дава. И аз викам, той има да дължи да взема, да ме взе, аз взета го довела тук. Заради него. Тата ме доведе тук на същата къща, да ги гледа. И майка ми знаеше, че 10 години бе на място и той 3 години, аз съм ги гледала тук. Аз най-много съм поработила от децата и той ме изиска тук.